келеп. Аз, родино, те прегръщам с пламени ръце, дето и да съм ме връща моето сърце. Македонио, моя родино, аз за тебе знай живея, ти си моя Бог. Македонио, моя родино, с тебе пея, с тебе страдам, твоя съм до гроб. Продължавам. Ох, що съм толкова далеко, далеко от тебе, Македонио. Ох, що не можам да гледам твоята убост немерна. Ох, що не можам да гледам твоята убост немерна. Реката Вардар кървава, Пирин планина висока. И реката Вардар кървава, и бело море безкрайно. Последна желба си имам за тебе, Македонио. В Македония да дойда да видя, и тамо аз да си умра. В Македония да дойда да видя, и тамо аз да си умра. И още една песен ще ви изпея сега малко по-тъжна. Така. Тежко мина моята младост, докторе, що залюбих хубава мома. Любихме се 3 години, докторе, легна мома се разболе. Любихме се 3 години, докторе, легна мома се разболе. Болна лежи и ме моли, докторе, да й купа силна отрова. А сърцето не ми дава, докторе, любовта ни тая отрова. А сърцето не ми дава, докторе, любовта ни тая отрова. Ако ми я излекуваш, докторе, много злато ке те дарувам. Ако не я излекуваш, докторе, с нея в гроб
гробои посадете, докторе, бела роза, црвен трентафил, на камено напишете, докторе, тук почива љубовта. На камено напишете, докторе, тук почива љубовта. Да благодариме на Келга за хубавите песни. Това беше само началото. Тя ще продължи. А сега с красивото слово отново ще излезе професор Тихомир Стояновски. Напред. Напред. Морам да поминам. Пред мене сонцето, зад мене мракот, горе мокниот Отец. Дај ми сила и трпение, мој Боже. Морам да го тофтасам. Морам да стигнам до крајот на светот. Пиштат зурлите и татнат тапаните. Удираат опните, завиваат гајдите. Летај, летај, духу мој. Ми треба агора, скутот на планината да ми ја лекува душата, да ја гушнам планината. Олимпу мој, Дионе свет граду о водо. Таму некаде пред нас е Бог, кој ни го определил последното искушение. Отвори ми го срцето, отвори ми го срцето, отвори им го срцето за љубов. Кој сум јас? Александар, царот на гордите македонци. Кои сме ние? Херакловото стебло, Орфеевите следбеници на Бога Македона чедата, децата негови избрани. Изгреј, изгрејле сонце, твоите лачи се мелем за душава, ми недостасува сила, ќе се напнам како тапанот и ќе летам со силата Исусова, лав и орел и ореј в срцето. Морам да го дофтасам, морам да стигнам до крајот на светот. Бог не чека пред последната битка со самите себе си. Угари со сомнежот се множат. Дали сме достојни? Дали сме достојни? Дали сме достојни да ја допреме светоста? Фаланго моја, коплити, пешадери, хетерои, учители, силени, македонци мои. Зафаќаат сурлите, гајдите, тапаните. Ме понесуваат чествувањата, летај, летај, духу мој, на крилјата на светите македонски пеани. Ми треба агора, скутот на планината, да ми ја лекува душата, да ми ја лекува на сите душата. Мир вам, македонци. Почитувани брати и сестри македонци, през 1990 година бех в Копенхаген като представител на македонците от Пиринския отдел на България да браним нашите човешки права овде, в тази страна, къде живеем. И кога си дойдох, международния паспорт ми го взе до българските власти и 15 месеца не дава да излизам от държавата. А тога дойде покана от нашите братя от
Канада да одем на гости там. Те през 2009 година отидох там, ама това беше 1990 година и нямах паспорт и заместник председателя Йордан Костадинов отида. Той е разкарван в доста села наши и градове в Канада. И като си дойде тук, почна една кампания да ме сменят мене като председател. Аз никога не съм бил кариерист. За мен е по-важно делото, идеята, но не и аз да бъда и той да бъде. Кой да е, той да е предаден на делото, да служи на хората, да имат неговата подкрепа, неговата любов, да може работа да върва добре. Но така да се дойде до разцепване на нашата един ден. Аз няколко пъти давах като се били координационен съвет да бъда освободен, защото чувствах, че няма възможност да се работи. Йордан взе от Петрич няколко човека да 5 души само направиха околийско ръководство. Ние имахме околийско ръководство на 160 души от Петричка община. От Камена, Габрене, Яворница, и от Скрът, от всички села и от града. Много члената, 5 човека само и само да дойде мен да ме сменят. И на 7 ОМО Илинден го образувахме на 14 април 1990 година в къщата на едно момче в Сандански, Вихрен Запред, Бог да го прости. Него, както и моята жена преди 3 години, свестна македонка, си влюбя в този свет. Както и да е, и аз си дадох писмена молба, откажах се. После мене гоцеделчевци видяха, защото в нашия устав пише така: ако нещо се случи с председател на ОМО Илинден, в разстояние на 6 месеца трябва да се проведе конгрес, да се избере нов председател. Но Йордан, като взе, вече го избрах за председател, канам го: айде, Йордане, да направим, да изберем нов председател. Айде, и аз кога реши тогава. И гоцеделци се отцепиха, други. През 1994 година гоцеделчевци свикаха конгрес и се образува ОМО Илинден демократично движение. Аз бех поканен там, присъствах, избрахме инженер Иван Сингардийски за председател и 2 години той успешно водеше. После 2 години предложиха аз да поема ръководството на ОМО Илинден демократично движение. Викам: не искам да говоря, хорам на Стоян, на Йордан. Ивана, ти пак, още 2 години и така. Продължи нашата борба на ОМО и 2002 година се образува ОМО Илинден Пирин. Партия вече. Партия за икономическо развитие и интеграция на населението. Това е Пирин, не планината, съвпадение. И ние, понеже 2006 година измениха закона за избор на партиите, трябва 500 души да се подпишат. Заради нас накараха 5000 вече с новия закон. Ние 6100 подписа събрахме, за да се учреди, да ни регистрират. Обаче Пан Америка и известният Каракачанов, сега министър, каза така: 10 пъти, 100 пъти да не съдят, ние няма да разрешим да се узакони тази организация. И през 1999 година аз и жена ми ходихме на гости при нейна сестра, тя живее в Ботевград. И на една бензиностанция спрехме колата да питаме къде да излезем от магистрала, да влезем за Ботевград. И там виждам известния Каракачанов налива
бензин на колата. Като ми видя, о, Войводо, що правиш? Викам, нищо. Верно, викам, Костовките прави министър на войната. Вика, верно, ама аз не искам. Не дойде при нас да си станеш един добър българин. И аз викам, един добър македонец никога не става българин. И така, взеха на Мелник, като одим да правим честванията на Сандански и на Роженския манастир, взеха да полиция, жандармерия, войска, пиене, тепане, много да не тормозят за това. Но вече се смириха работите. Дойде, приеха ги в... Нас не регистрираха преди България да я приемат в Европейската общност, нали? Приеха ни и веднага една снимка и почва не зачернаха по молба на ВМРО-то и ние сме това незаконно родени образи. Ето така е нашата съдба на тия, които се борят за Македония. Не е лесно, живота ни е много тежък, но истинският македонец, той, който е посветил живота си на татковината, никога не се откаже. Благодаря. One